И здравейте хора, вие отново сте с Сашко Добро. Днешното видео ще играем на Грани 3. И сега, нека да почнем. Ето го интрото хора, играем на Easy Mode. Така. Ето и интрото, което ще искам. Само записвай. Така. Започваме се в наша стая, разбира се. Така не е стая. Нещо друго, но е ясно за килия. В друг видео хора може да минем и четвърта част на Грани с братовчедите на Грани, ако не се лъжа. Доколкото... Чакай да видим Гошо. Добре. Чилва си както винаги, чилва си. Добре, тук няма нищо. Така. Идваме тука. Сендрина сега ще бъде тук. Тази Сендрина. Колко е досадно. Така. Да пявай, горе да чакаме сега. Колко време се пука, Така би трябвало да сега се слизат на дългите. Така. Чакам да дойдем малко близо. 3, 2, 1 и даваме с 300. Разказва, перфектно. Това съм видно. Пред Грани отзад. Do you want to play hide and seek? Така. Добре. Да видим къде. Се скачва нагоре. Да, нагоре се качва. Така, сега да видим. Добре, матчес. Така, матчес. Майка ти просто. Тъпата Сендрина. Така, и сега чакаме Грандпа да излезне. Го чувам. Така. Така. Добре! Добре, ближи кранк. Перфектно. Тези тук. Сендрина, бай-бай. Видяхте ли на Грани очите бяха червени? Боже мой. Чао, чао. Грозна Сендрина. Така, добре, сега.
той грани? Виждаме грани. Седи точно пред нас. I Гадно. see. Ще почнем там в тези двете заради. Така е. Какво е това? Падулки, ама не ми трябва падулки, трябва ми щетки. Не виждам. Няма, добре. Спираме, идваме от тука. Няма никой. Тук няма нищо. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала ми и за този на Сашко Топ G. Защото той е адски близко до, разбира се, 50 абоната. И на 50 абоната, доколкото ми каза той, може да прави лайвстрим. Немек на живо да стримва. Така, добре, ами... Добре, това беше малко гадно. Така, втори опит. Трябва да успеем. Този. Май за ако Грани и Гранпа ми си дойде тук. Не знам вече какво. Значи са тук на лъж. Ела. Да запетим да искаш? Не. Заднем се долу. Така, май пак ще трябва да привлечем внимание. Добре, бързо. Идви тука. Пускаш. Така. Добре. Газо дупка нагоре. Всяко гранта ми да ще съм яко купнат. И така, къде си? Представете си сега Грани да има супер сили и да се телепортва навсякъде. Така, добре. Горе птицата, гаргата ще махнем. Гранпа не знам къде е. Виждаме. Вижте, трябваше там да си сложи това. Смес. Къде? Ето го. Че тук имаше нещо, ще забравих. Не. Нищо нямаше. Абсолютно нищо. Така, айде го. Така. Три веднага нещо хубаво. Четки! Yes! Четки, а не е зататък. Прибих се. И гледайте, дори дисплея ми се завъртя. Така, добре, имаме бричка ранг, имаме щетки. Кабела мисля, че трябва да бъде или в някаква такава кутия, или в
някое друго место. Не знам по-точно. Ще видим. Мамка ти просто разна значи те ключалки. Срещу да ви към, че има ли? Да. Ключа. Оставаме тук. Тук ако е ключа, какво трябва да има тук? Нещо свързано с влак. Добре, значи, дайте бричка ранка сега да го сложиме. Хора, видяхте ли което и аз видях? Вика, добре, само кабела ни остава и фюз. Фюз мисля, че знам къде може да бъде. Тук не. Тези бързо вземем това камче. Добре. Вземем това. Вземем нещо. Вземем нещо на камче. Така. Трябва да излезна! Така, чакайте, това така ще се го става отворено, за да знам, че съм го проверил. Така, генератор, кабел ми трябва и плюс. Пропусна ли бе? Мисля ли бе? Гейшен срано. Гледайте, играем на котка и мишка с него. Где? Къде си? Как не видя? Трябваше да клекнем. Господи Боже! Пуе! Добре, нека пак да сега. Сега няма да говоря през цялото време, докато няма мина. Когато намеря още една част, нали, за изхода, ще говоря пак.
Хора, добре, включвам се пак. Намерих всичко, което ми трябва. Намерих кабела, намерих фюса и това са последните две части, дет ми трябва, за да може да избягам от къщата. И давам сега с 300 нагоре. Фюса да го сложа. Даже не чакайте. Така едно по едно ще си ги нося. Хора, минаваме, а играта казах ви, че може в едно от тея да се намира кабела и фюз. Така, качваме се нагоре. Още не се спавна, което е... Чакай, това е тук, ще го дропна. Това фюза горе. Така... Добре... Така... Качвам се нагоре по най-бързия начин, за да може да слезна и да кача, да служи и третото... Последното нещо. След това цъкам това бутонче и съм аут от играта. Ще сме Victory Royale. Чакай, забравих, това не е Clash Royale. И да пък въртаме. Добре, хора, харесваме. Еми хора, почти сме готови. Сега с 300 даваме нагоре и трябва да се качиме по най-бързия начин да сложим фюз. Не, чакай, фюза май съм го сложил. Да, сложил съм го май. Кой ме видя? Грандпа, не! Добре, ето! Гейт! Най-бързия начин, нали? Бързо! Не мога да мина! Така. Добре. Добре. Ето хора, ето! Еми хора! Ето го края. Отваряме сега. И до скоро. И ето, че избягахме. И така хора, не забравяйте да се абонирате за канала ми и за този на Сашко Топ Джи. И от мен, приятели, чао!